Използвали сме. Сега в момента колежката пуска кашкавал пане в iVario Pro и в момента използваме уреда като класически обръщателен тиган или по-старите готвачи го наричаха пържолник. И докато тя прави това, тук освен, че разполагаме с най-добрата техника на пазара за готвене, разполагаме и с най-добрата техника и технология за измиване на тави. Не ни е нужен вече мияч непрекъснато на смяна, а с тази машина измиваме горели тави. Единственото, което се иска от оператора е меките части само да ги махне и нищо повече. Може да заредиме до 6 тави вътре в машината. При обикновените стандартни миялни машини това неизбежно ще ни е необходимо накисване, търкане, общо взето сериозна работа. В този случай зареждаме тавите, както виждате, имаме си поставки. Ако няма още една тава, и така става. Има механизъм, с който заключва кошницата. Това е единствено патент на тази марка. Затваряме. Имаме 3 програми за измиване с гранули. Това е най-късата, средно и най-дългата. Зависи степента на загоряване, на колко са загорели нашите тави. Избирам втората, B2 и старт. Самата машина старт. И в следващите 3 минути нямам ангажимент. И мога да си продължа с пържене, печене, готвене, каквото и да е.